Ние не се разпадаме, а се събираме с нашите седмични коментатори. Жената, която е щяла да спасява българските театри, ако беше сбъднала детската си мечта, която сега се бори за опазването на природата, Деница Петрова, и актьорът, който би бил чудесен хотелиер-магнат, но за щастие или нещастие, не знам, само играе тази роля и влиза в домовете ни 4 поредни делнични вечери с сериала Sunny Beach, Даниел Цочев. Добре дошли! Честит четвъртък! Благодаря! Здравейте! Успехи, настроение, добри новини. Точно, да, в седмицата на науката и културата, да. Разбира се, аз съм се подготвил. И отново главният герой в новината е Георги Господинов, който е номиниран от българския пен клуб за Нобелов лауреат по литература. Знаеме, че Георги Господинов е така много, много награждаван напоследък. Освен, че беше роман на Деня на Гардиан. Новина, с която започнахме седмицата. Скоро за италианската награда премио Стрега Аурелио и голяма награда на литература на Фатина. И тук благодарение Дани Единица, може би той е по-популярен като белитрис, но аз имам почти всичките му книги, така че имам и поезията. Явно провокира сега малко преди на предаването. Георги Господинов, имаме седмица на Георги Господинов. Явно. Точно така. И едно образование свише, се казва, кратко стихче. Господ си има друга граматика. В края на нашите приказки слага кръстчета вместо точки. Слага кръстчета вместо подписи. Господ на ухоти, го казвам, си има друга грамотност. Много е добър. Много е добър. Желаем му успех. Очаква се реакция от Швеция, от Комитета за Нобеловите лауреати. Дано. Да, всъщност ние сега разбираме за това предложение. То фактически се е случило от януари в началото още, на годината. Да, да, и е подписано Здравка Евтимова, което е председател на нашия пен клуб. С представителство в 100 страни. Пен клуб, това е абревиатура от поети, есеисти, новелисти. Ти очевидно си фен на Георги Господинов. Да, голям. Дълги години тази книга е поезия от 2003 година. Намерих вкъщи сутринта, търсех нещо, което да споделим с публиката. Една друга книга, Балади и разпади, се казва тя, пак с поезия. Да, така че призовавам хората, които не са се запознали още с неговото творчество, могат да го направят. И Балади и разпади, да, неговата поезия понякога може да бъде и доста насочена към разпадите в нашия живот, но по един много такъв дълбок начин. И много поетичен. Добре, като говорим за книги, аз ви предлагам сега да разлистим страниците на една друга книга, която ни разказва историите на наистина забележителни фигури от нашата история, които обаче по една или друга причина реално са забравени. Заглавието е Достойните непознати. А кои са хората, които попадат в тази графа, ще ни разкаже сега нашият репортер Влади Гешев. Теодор Борисов е млад човек с множество интереси. Един от основните е историята и той се занимава с нея както в любителски, така и в научен план. Преди 2 години е сполетян от вдъхновението да създаде сборник, в който на достъпен език да се разказва за големите постижения на 50-ма българи, които не фигурират в учебниците по история. Така, от съвместния труд на Теодор Борисов и Мартин Чурбаджийски се ражда книгата «Достойните непознати». В тази книга има безброй такива случаи на хора, които в хода на своето развитие са срещали какви ли не препятствия. Въпреки това са успявали да ги преодолят и да излязат по-силни. Така че това не е само историята на, да кажем, изявени учени или писатели, но и на хора, които могат да покажат на съвременния българин как с воля, с усилия и талант може да постигне всичко. Един от най-стъпнатите, без съмнение, е Рафаил Попов. Макар че братята Шкорпио се смятат за основоположниците на археологията, именно Рафаил Попов е този, който, така да се каже, поставя на нова основа тази наука в България. Рафаил Попов организира проучването на скалния барелев до село Мадара, наречен Мадарски конник. През 1905 година Попов открива чаталарския надпис на Кано Муртак, благодарение на което по-късно бива локализиран и дворецът на средновековния владетел близо до река Камчия. За своите открития получава орден от самия владетел цар Фердинанд.
Рафаил Попов не се спира пред трудностите и в начинанията си прилага археологически практики, заимствани от различни европейски градове. Благодарение на дейността му, в пещерата Бачо Киро бива прокарано електрическо осветление, което я прави първата пещера у нас пригодна за посещение от туристи. Има публикации, включително в високо реномирани американски издания за археология, което показва, че неговия принос към науката в България и не само е изключително сериозен. Друга личност, получила международно признание, е българската актриса с псевдоним Ива Ваня. От малка тя се запленява от магията на киното и решава, че иска да стане актриса, има сериозна съпротива в нейното семейство. И малко след края на Първата световна война тя заминава за Германия. Фактът, че не владее немски език, не й попречва да сбъдне мечтите си. Сериозна роля за това изиграват нейната упоритост и, разбира се, физическата й красота. Участва в много ленти, става любимка дори на висшия партиен елит. Йозеф Гьобелс дори предлага германско гражданство, но тя категорично отказва. И казва, че е горд с това, че е българка. Нейният съпруг е автор на хита тогавашния Лили Марлен и тя изпълнява българска версия на тази песен. Що се отнася до нейната популярност в немското общество, тя е много сериозна, тъй като се е занимава с непривични за тогавашната жена занимания. Имала е свой кон, изпахан с него, участва в състезания по езда, които не рядко печели, със спортен бридж. Също така е била рекламно лице на една от рекламите на Содолет, получава и прозвището Содоледената фея. Участва в над 50 филма и умело експлоатира хубостта си, като дори става модел в фотосесии с откровено еротично съдържание, но никога не прекрачва границите на собствения си морален компас. В своите мемуари описва как други актриси са получавали роли срещу определени неща, които са били в разред с техния морал, докато тя категорично отказва всякакви опити на режисьори, на продуценти да й дадат роля, както се казва, по втория начин. Така че това е също така доказателство, че човек с своя талант може да се пребори срещу статуквото. 50-те биографии в книгата акцентират върху отстояването на себе си и върху намирането на изход от привидно задънената улица. Двамата и автори се надяват читателите да намерят вдъхновение между редовете и напомнят, че великите постижения очакват всеки, който е готов да ги преследва. Ето имена, които според мен категорично не са познати на широката публика, да. А за всяко едно от тях стои най-малкото една интересна история. Интересна много история. Въобще всякакъв повод за споменаване на нещо и хора, които са свързани с култура и с бъднените мечти, чухме за тази колечка. Може само да те радваме. Разбира се. Просто не си забравяйте хора. Мечтите и гонете тяхната реализация. Всичко е възможно. Да, знаете ли, че сега, докато ние с вас седим тук и си говорим лежерно, спокойно и приятно, да, много е приятно. Едни хлапета се потят над изпитите си по литература, защото днес е външното оценяване на четвъртокласниците по български, утре е по математика. Да. 58 000 деца се явяват и сега ми направи впечатление в тази сутрин се включи началника на регионалното управление по образованието Ваня Кастрева, която така изрази едно оптимистично очакване, че според нея двете години, в които децата учеха предимно онлайн, ще се отрази по-скоро позитивно на техните резултати. И понеже с тебе, Даниеле, няколко пъти в последните дни си говорим в паузите за матурите, ученето, клас, да, ти като родител на седмокласник, на който му предстои след две седмици да... Да, нали? Не е по-малко, след две седмици. Да, даже и три седмици. Дайте повече време на децата. Не, мисля, че две останаха вече. Твоите впечатления какви са, не знам. Не знам, аз съм любопитен да бях чул някакви доказателства от госпожа Кастрева, дали в каква посока смята, че това е било положително, защото според мен беше доста демотивиращо. Контакта липсва в онлайн обучението, а съответно и подготовката след това също не беше на ниво. Така че аз мисля, че тези матури за седмокласниците сега ще бъдат адски трудни благодарение на онлайн обучението 5 и 6 клас. А как ти се струва, че чисто психологическото бреме, с което са натоварени децата,
им понася в крайна сметка, защото ние от години знаем и говорим, че изпита в седми клас като че ли се явява като по-важен от този за влизането в университет. Да. Ами, как? От гледна точка на фокус на цялото семейство, подготовка, частни уроци, школи, очаквания от детето. Да. Нали, съответно, хиперболизиране на залога. Така, седми клас е свързан с една по-сложна възраст, етап в развитието. За пубертета ли говориш? Да, за пубертета говоря, по прочутия пубертет, който по мое време нямаше, аз не си спомням. Да. Но много е трудна мотивацията от родителите към децата. Смисъл, те не допускат много да ги мотивираш. Така че лично за мен и моя син Филип, желая ти успех, знаеш, че те обичам. Просто искам да го видя в това изпитание. Докъде е стигнал в своето развитие? Може ли сам да разбере колко е важно? Може ли да се мобилизира? Ще успее ли да се подготви? Да. Това е. В тази възраст мисля, че основно трябва да им напомняме, че ги обичаме. И да им напомняме, че трябва да се учи и че е хубаво за тях. Да, да им стискаме палци на всички четвъртокласници и седмокласници. Да. Ако искаш една кратка тема от теб, преди да прекъснем, за да продължим след това, разбира се. Цяла тема. Аз по-скоро исках да се свържа с ученето, нали, виртуално. Мисля, че всички преживяхме една такава травма да бъдем непрекъснато виртуално. Защото ние работехме виртуално и то е същото. Дали общуваме като възрастни, но ние не се виждаме с месеци на живо. Много по-трудно е сега да се съберем и да възстановим тези човешки връзки, отношения между нас. Така че не виждам какво хубаво може да има в... Надявам се да не ни се повтаря това дистанционно общуване. Като цяло. Като става въпрос за връзката между виртуално, дигитално и реално, се сещам за нещо историческо, което ще се случи утре. Първия концерт на дигиталните абатари. В смисъл, аба в... вид на аватари, както са, т.е. дигитални аватари. Това ще се случи в Лондон, нещо, което се подготвя повече от година. Пред 3000 души публика ще излязат тези дигитални копия, в изработката на които са участвали 1000 души. Снимали са четиримата от групата от 160 камери. Страшно, да. Това е голяма любов. Тяхното излъчване на от 79-та година. Точно така, във вида си от 79-та. И другото, което от мен лично много ме впечатли, е, че всъщност тяхното изпълнение е предварително записано. Но в същото време на сцената ще има жива банда, която ще си забива на живо. И това, нали, разбирате какъв синхрон изисква, за да се случи всичко. Но има и огромен риск, доколко в крайна сметка усещането за всички в публиката ще е същото, каквото би било на един реален концерт, на едни реални... Аз мисля, че това е тествано и е доказано, че има ефект. Няма как да си позволят на това голямо завръщане, което е толкова очаквано. Да, а технически мисля, че няма да има никакви проблеми. За първи път чувам от тебе, че всъщност ще бъде съчетано между живи музиканти и тях. Мислех, че плейбека по нашите сцени е върха на това, но явно има и по-добри образци. Поне от това, което аз четох, останах с такова впечатление. И така, може би това е една нова ера в музиката, защото всъщност... Да, във визуалното и представяне. Прави безкрайен хоризонта пред един музикант и един изпълнител. Точно така, вечността е пред тях. Стига да има парите да си направи аватар. Да, разбира се. Иначе нека, докато можем да се движим и да пеем и да говорим, да сме живи на сцената, да си го пожелаем. Вие можете ли си представите аватар на някой български изпълнител? Дигитален, който да... Аз мисля, че може би ще не се случи скоро да видим някой, така че... Аз мисля, че някой вече се държат отдавна като такива. Добре. Да, продължаваме след малко. Останете с нас. Има още много любопитни теми, които са си набелязали нашите следващи коментатори.